Електрификацията в автомобилите набира все по-голяма скорост. И ако доскоро това се отнасяше само за леките автомобили, то миналата година един след друг се появиха пикапите Tesla Cyberlink и Rivian R1T, последвани от Hummer EV и Ford F-150 Lightning. И ако съдбата на първите три е все още неясна, то пикапът на Ford вече започва да се произвежда серийно в завода на марката в Дирборн, близо до Детройт. Спазвайки правилото, че вместо на ново да се измисля велосипед, е по-добре той да бъде доработен, дизайнът на електричката е почти идентичен с този на класическия F-150. Разликите са в лъскавия черен панел отпред, вместо решетка пред радиатора и монтирането на бяла P-образна светодиодна лента. Под предния капак, който е с електрозадвижване, има огромен багажник с двойно дъно с обем 400 литра. В специални херметични отсеци има два USB извода и 4 за 12 и 220 волта. Така при замърсяване след отваряне на пробката на дъното, багажника може да бъде измиван директно с мъркуче. В двата предни калника има люкове, зад които са скрити розетки за зареждане. Така не е важно от коя страна на колонката ще бъде паркиран пикапът. Отзад има нов капак на товарния леген и червена светодиодна лента, свързваща стоп светлините. Гумите може да бъдат с размери от 18 до 22 цола. Салонът на електрическия Ford F-150 се различава осезаем от този на конвенционалните събратя. Още с отварянето на вратата в очите се набива огромният 15,5-инчов сензорен дисплей, разположен вертикално върху централната конзола. От него се управлява почти всичко по автомобила, включително и климатика. В долния му край има въртеж диск за регулиране на звука и бутони за бърз достъп. Мултимедията Sync 4A има дистанционно и поддържа Apple CarPlay и Android Auto. Вляво от дисплея са монтирани бутонът за старт-стоп и селекторът за избор на режимите на движение. Лоса да смяна на предавките може да се сгъва, а на централния тунел между двете предни седалки да се поставя лаптоп. Затова и в дясно от големия екран има изводи 12 и 220 волта. Воланът е идентичен с този при конвенционалната версия. Зад него роята на табло с уреди изпълнява 12-инчов цветен екран с висока резолюция. Предните седалки са масивни, с електронастройки и системи за отопление и вентилация. Облегалките им може да полягат назад до получаване на абсолютно равна повърхност с задната седалка. За разлика от конвенционалната версия, тук окачването е независимо от пред и отзад. Рамата е изработена от високоякостни стомани. Купето за пътници и товарния леген са от алуминий. В страничните бордове има изводи за захранване на инструменти и други електрически уреди с мощност от 2,4 до 9,6 кВт в зависимост от версията на изпълнение. Блокът с литиево-ионни акумулаторни батерии с капацитет 98 кВт-часа е скрит под пода на товарния леген. Задвижването става от два електромотора за всеки мост по един. В базовата версия общата мощност е 426 конски сили, а общия въртящ момент 1051 Нм. Автономията е 370 км. Електромоторите на по-мощната версия са 571 конски сили, но въртящия момент е същия – 1051 Нм. Тя има по-голяма батерия с капацитет 131 кВт-часа, осигуряваща автономия от 480 км, ускоряване от 0 до 100 за 4,5 секунди и максимална скорост 175 км в час. Зареждането на батериите от обикновената електрическа мрежа става за 14 часа, но ако се използва мощна 150 кВт зарядна станция от 15 до 80% от капацитета, може да бъде зареден за малко над 40 минути.